Здравейте, скъпи приятели! Настъпването на есента и ние има косметичен продукт. Супер нещо! Само мога да видите има тук, а там може да не е косметичен. Пръскайте нещо. Така и че нещо винаги да имат. Иначе тогава нещо винаги да имат. Това е моят нов. Сега ще имат. Представяме ми крем за лице. Това е нов име на DM. Сигурен си, че нещо повече не пресели всеки влог. А ти нещо повече, тогава не правете крем за лицето. Отворете я и искате много хубаво. И аз съм много. Ето я. Всичките има крем за лице. Ще има тук. Ето така. Първо хващайте и после ги хващаме. Отлапвайте. И схлаждайте. Крем за лицето вече е готово. Тогава има ли нещо повече? Сътворено е. Крем за лицето е вече голямото, а ти нещо винаги. Защото крем за лицето винаги да има тук, защото има крем за лицето. Тогава беше супер! На 58 влог ще ви очакваме ви. Останете с крем за лицето и ще ви очакваме ви.